Здравейте, скъпи приятели, аз съм Габи и това е Габитек. Днес ще разгледаме един нов телефон, който е от тази година и това е Redmi 9. Това е за второто ревю, което правим на телефон, който е от Redmi, Xiaomi, Redmi. Redmi, както знаете, е под марка от семейството на Xiaomi. Ще разгледаме този нов модел, те са 3 в серията, като това е най-ниският клас, мисля, че. Но въпреки това е много обещаващ и в момента в световен мащаб е обявен като най-евтиния телефон, с който може да играете игри и да правите много различни неща, защото изглежда по уникален начин, доколкото прочетох и видях в интернет преди да започнем това ревю. Сега ще го отворим и ще го разгледаме и преди това искам да благодаря на officitebg.com за това, че го предоставих. Започваме! Добре, отваряме кутията. Първото нещо, което виждаме е отделено нещо, като вътре е нашата игличка за SIM карта и специален кейс, който идва с телефона на Redmi. Ето го и него. Всеки телефон на Redmi идва с кейс в кутията. Най-обикновено силиконово кейсче. Ще го извадим. Ето го, пред. User guide и гаранционната карта. Ето го и самият телефон. Облицован от всички страни за протекция. И в кутията останаха само зареждащият кабел и адаптерът. Така. Това е комплектът, който идва. Телефон, кейс, книжки, кабел, адаптер и игла за поставяне на SIM карта. На мен ми е много интересно вече този телефон да го разгледам, защото още когато видим фолиото тук, на него ни пише, че телефона има 13 мегапикселова четворна камера, 5020 мАч батерия с 18 W fast charge и специален 8-ядрен Helio G80 процесор, който може да бута и най-стабилните игри. Да го отворим сега внимателно. Това, доколкото виждам, играеш роля и на стабилно защитно фолио. Ето как изглежда телефона. Това е разцветката Carbon Grey. Като имаме още два цвята, Ocean Green и Sunset Purple, като може да очаквате, че Sunset Purple е този, който ти изглежда най-така цветен. Този е по-класически елегантен модел. Гърбът е пластмасов, виждаме четворната камера отзад. Дисплеят е, както казахме, 6,53 инча Full HD дисплей. Не знам точно колко грама е, но не ми се струва особено тежък. Голям е, добре седи в ръката. На мен ми харесва. Ето, даже сега ще му сложа кейсчето. Ей, колко е хубаво телефонът ти да идва с кейс. Това си е голямо предимство. И даже кейс тук си има място, къде да затваряш порта за зареждане. Сега отново ще трябва да махна кейса, защото забравих да ви покажа нещо. Отстрани на телефона виждаме тук, където трябва да седи картата. Като имаме два слота, може да сложим две SIM карти или да използваме един слот за памет карта. Тази версия е с 4 GB RAM и 64 GB ROM. Стабилно количество имаме. Сега предлагам да го включим и да разгледаме менюто, интерфейса и така нататък. Забравяй да спомена, че дисплея е с Corning Gorilla Glass 3. Виждаме операционната система MIUI 11, базирана на Android 11. Също базирана на Android 10, не на Android 11. А резолюцията на дисплея е 2340 към 1080. Тук избираме език. Ще избера английски. Имаме сензор за пръстов отпечатък, който е ето тук. Добавяме сензора за пръстов отпечатък. Има също така лицево разпознаване. Готови сме вече. Сега избираме начален екран. Ето избираме ето този екран, защото изглежда по-впечатляващо. Setup complete. Готови сме. Отне ни около 5 минути да оправим всички подробности по включването за първ път на телефона. Искам да увелича яркостта, ако може. Айде, готови ли сме? Аха, ето, увеличих яркостта. Това е максималната яркост, която може да имаме. Може да я видите. Това е интерфейсът на телефона.
голям екран, всички приложения, Google Play Store, Xiaomi Community, Xiaomi Community. Що се отнася за играйте и как вървят на телефона, сега ще си изтеглим една от Google Play Store. Но преди това исках да проверя, да ви покажа бенчмарк скор на телефона. Искам да ви покажа само колко бърз е сензорът за пръстов отпечатък. Цак! И вече е отворен. Изтеглих едно приложение за бенчмарк, за да видим колко добре се справя CPU-то на Redmi 9. Тук виждаме модела, операционната система, CPU-то, Cluster 1 и Cluster 2, като имаме 6 ядра на 1,8 ГГц и 2 ядра на 2 ГГц. Сега ще направим един CPU бенчмарк. След като видим бенчмарка и поиграем малко PUBG, ще отидем да направим малко снимки и видеа с камерата, да ще разкажа малко повече за нея, ще я погледнем как изглежда. Както казвам, този телефон има 4 камери. Една от тях е 13 мегапиксела, която е основната. След това имаме 8 мегапикселова широкоъгълна камера. Имаме 5 мегапикселова макро леща, т.е. макро камера. И имаме 2 мегапиксела сензор за дълбочина, за още по-добри снимки. Ще видим видеоконфигурациите, които могат да се снимат с този телефон. Доколкото почета го в описанието, може да се снима 1080 на 30 фрейма. И имаме и много добър slow motion, както и различни ефекти, калейдоскоп, специален режим за снимки и видеа в социалните мрежи, който има някакви ефекти. Ще ги разгледам всички тези неща. Сега чакаме Geekbench 5 да приключи с бенчмарка и ще видим какви са резултатите. Като цяло това в световен мащаб, както вече казах, един от най-евтините телефони. В Америка струва около $130, в България не знам точно каква му е цената, но знам, че моите приятели от офисите BG предлагат най-добрите цени, така че може да видите линк в описанието. Стегнат телефон, добър, а пък ако и бута и игрите, няма да има никакъв проблем според мен. Не е нужно всичко да е скъпо, за да е качествено, както 1000 пъти сме доказвали в този канал. Най-сетне резултатите от бенчмарка са готови. Имаме 359 на Single Core Score и 1033 Multi Core Score. Според бенчмарка, много от единици, които не разбирам, телефона е супер. А сега да поиграем малко PUBG. За сега добре изглежда в началното меню. Не виждам лаг. Алло? Алло? Хей! Say hello to YouTube! Алло? Някой си тръгна. Не му харесахме. В момента сме на... Да, така, добре. Няма нужда да ни говори. Тихо. В момента играем на high frame rate. Приземихме се. Да сега всичко изглежда нормално. Нямаме лаг за сега. О, някой вече иска да му убива.
Аз дори нямам оръжие, моля ви, не ме стреляйте. Аз ще се скрия някъде. Няколко уби детето, което говореше с такъв ентусиазъм. О, взех нещо. Като убих някой. Изчезна. Умря. Е, голям въпрос в първата си игра на PUBG Mobile, втората всъщност, защото първата беше при един друг телефон. Така видяхме PUBG Mobile, който вървеше стабилно на най-висока графика за телефона, която е възможна. Нямаше никакви лагове, а моят режисьор дори не успя да снима как убих един човек. Това би се случило за пръв път да убия някой в PUBG Mobile. Но няма значение, ако искате да гледате още как играя на невероятни игри, може да ми кажете в коментарите коя игра искате да видите да поиграя. А сега ще ви покажа интерфейсът на камерата и след това ще отидем навън да направим някакво снимки с този невероятен телефон на Redmi 9. Това ни е основната камера, 13 мегапиксела. Това ни е макро, 5 мегапиксела. Виждате тук, ще ви покажа детайлите на този миньон. Вижте отблизо, доста добре се справя. Ето е снимката на миньона. Направена доста отблизо. Добре изглежда. И сензорът за дълбочина. Предната камера 8 мегапиксела, селфи камера. Имаме и slow motion. Като ако отидем на видео, тук може да изберем на каква резолюция да снимаме. Макро, таймлапс, видео quality. Виждаме тук всичко в страничното меню. И предната селфи камера, която е 8 мегапиксела. Сега ще направим снимка. 8 мегапикселова, много добре излезе снимката. Определено ми харесва. Като от страничното меню може да изберем някои неща. Имаме портретен режим, в който може да добавим различни ефекти и замъглява фона зад нас, като може да сложим филтър. Ето някакъв филтър слагаме. Ето, фона е замъглен. Това е портретният режим. Показахме макро, лещата и всички останали функции, но по-добре ще видите в края на видеото, когато съм сложила различни снимки от различните видове камери, като ще сложа с обикновената, с широкоъгълната, с макро лещата и с видео 1080-30 фрейма. Имаме slow motion, който е много добър и още една функция, наречена short video, която е специално за социалната медия, като имаме различни видеото, вижте калейдоскоп. Ето това е функцията калейдоскоп. Котино. Има някакво такива ефекта. И разбира се, имаме супер slow, slow, regular, fast и много супер fast, което е супер бавно, бавно, нормално, бързо и много бързо. Снимане на 15 секунди видеа, които са специално за Facebook, TikTok, Instagram и така нататък. Сега ще отидем навън, ще произпробваме камерата, а вие харесате видеото и се абонирайте към канала ви. Благодаря ви, Redmi 9! Отиваме да снимаме!